Едно от най-важните неща, които трябва да знаете преди да нанесете байц, боя или каквато и да е друг финиш върху дървото, това е как да обработите и да подготвите своята повърхност. Тъй като нашия байц е изключително подходящ за нанасяне на ламперия и на сайдинг, които се купуват обикновено готови от магазина или от склада за дървен материал, където те идват готови рендосани. Бих искал да ви покажа какво се случва върху една повърхност, която е готова такава, каквато идва от склада. Така, каквато я купувате от магазина. Какво обикновено може да се натъкнете? Виждате тук едно парче ламперия, лицето на което е било рендосано. За разлика от материала, който няма чепове на него, там където има чепове, жилите, ориентацията на жилите на дървото се променят, което води до накъртване около чепа и в близост до него при рендосване. Шанса, когато си купите ламперия, тя да има такива накъртване е изключително висок. Аз ще ви покажа какво се случва, когато нанесете байц, там където имате накъртване около чепове. Причината е, при това накъртване порите се отварят повече отколкото от останалите места и съответно тези места поемат повече байц. И там се получават по-тъмни петна. Аз искам да ви покажа какво се случва и след това как да отстраните проблема. Нанасям с гъбичката. Виждате как с едно малко топване аз имам достатъчно да покрия една доста голяма повърхност. Същевременно другото, което е, може спокойно да държите материала с ръце, да ви се нацапат ръцете, това не е страшно. Няма нищо токсично, което да ви отрови или да ви навреди. След това с вода и сапун ръцете се измиват съвсем лесно. Така че нямате притеснение относно изцапване на ръцете. Или дори на дрехи и на такива неща, които могат да се изперат лесно, но разбира се е по-добре човек да си пази дрехите. Затова си използвам престилка. Сега, значи виждате повърхност, която се образуват на места по-тъмни петна. Ето виждате в тази област, тук около чепа, тук на други места, където има различна отвореност на порите, повърхността се поема по различен начин байца. Ако искате да имате хубава равномерна повърхност, в която няма такива образуване на петна, е много важно как ще обработите повърхността. Аз ще ви покажа в следващата част как можете тази повърхност да обработите, така щото да се превърне от останала на петна по този начин в наистина по-равномерно нанасене. Може би е твърде трудоемко при ламперия на 100% да се елиминират тия петна, защото наистина трябва доста сериозна обработка, но в поне една основна степен ние може да обработиме повърхността, както и да зашлайфаме тези накъртвания, които са оставили рендосващите машини върху материал.